vrai. Ami, de ce poche, on est chez Citris. No, on est rotné, ce que je veux que faut chaque côté nějaký želania, muzikální želania máte? Dobré, točnu to ještě opět. Okay. Tak, dnes je 24. oktobrý. Почваме срещата на Forex Profit Club, за да видим какво става на финансовите пазари. Тук на валутните пазари ще направим сега един преглед. Та да видим. Я преди това да фърлим на око на ситуацията с нашите стратегии. Само да отворим около как бяха нещата в петък, защото сега сме понеделник. И няма нещо, кой знае какво да сте. То става, де, но чак кой знае какво не е станало още. И така. При хаос фиболивиатор нещата тук така се получиха, че общо взето последната седмица, и това е последните 2-3 седмици, тук това, но продължавам това Австралия да дърпа яко напред, след него швейцарския франк на трето почетно място, а не всъщност иената дърпа много яко напред. След нея е Австралия и на трето място е Швейцария, а на почетното пето място с не лош резултат е новозеландеца. Тъй, а при хаос грид преднината на йената беше стопена. Ей тук имаше една преднина от 300 пункта, но тя беше стопена през миналата седмица до 100. И така, горе-долу стоят нещата. Вие не виждате ли? Ето това ви е тук картинката с хаос грид. А ето тук ви е картинката с хаос фиболивиатор. Та, за сега тук е това. Йената е голям фаворит в тази стратегия. Би било интересно да се направи анализ на паунтия, например, да се види как е. Но аз тук съм... Не, това е друго нещо. Някъде съм тръгнал да го правя, ще го направя, ще ви кажа, като се сета да го довърша. Така. Иначе, тук в групата, днеска следобед ме нямаше. Да видим нещо интересно. Дали е влязло. Ето това е влязло, нали? И другото е познато. Добре. Тук какво стана с това? Паунтиена на H1-2. Какво се получава? После ще му видим това. Добре. И сега ще направим комплексен анализ, както казват някои колеги, като миналия път започваме от йената. Йената успява да се задържи над облака тук и действа съвсем така културно, човешки. Тук малко се загъбарка с Тенкансан, но в момента, т.е. те пазарите се разгледам, че се развидиха и само в 6 часа тук нещо живнаха. Тък му се чудих, дори не очакваме скучен вторник след днешния ден, но ето че
май живнаха пазарите. Така, така че всички сигнали са за покупка. Всичко за покупка. Тук имам някаква покупка, не знам какво. Така че облака е положителен, Денкан Сан и Киджун Сан са положителни, всичко и Чинко Сан е положителен, цената е над облака и над всичко, така че има едно бляскаво бъдеще пред биковете на йената, така поне като гледаме тази японска картинка. Тук нищо конкретно не забелязвам аз, вие ако забележите ще кажете. Много интересно ще ми е на мен тази свежда и ще затвори над Боинджер и под. Знаете защо. Тук, ето, след тази кръстоска, крямо отработване, след това тук малко игра в центъра и сега вървим нагоре. Така. Тук йената като трендове, мрендове. Продължава тук този тренд. Сега ще предполагам, че ще тръгнем да се сборим с тази линия на канала тук от нисходящия тренд на месечна графика. Тия ги сгъвам и прибирам това навигатора, когато обяснявам на някой да не му пречат. Ще го върна. Така. Предполагам, че ще се сборим с тази линия, но в крайна сметка ще се сборим и с зелената линия на навигатора. Много странно имена е сложил Бил Уилямс. Аз разбирам логиката, ама за това коса, зъби ли са зеленото, не, зъби, устни ли са, челюсти ли са, коса, не знам, аз не мога да запомня за мен. Е много трудно. Тук какво имаме, тук е същото, но по друг начин, добре. Но това е, това е ситуацията. Тук имаме в момента текущо. Ето тук и Борислав да каже, ето този клин, как го вижда за мен, току-що сега отработваме този клин, или пък някой му каже, че това е рамо глава рамо и двете са верни. Но клина дава малко повече, а главата и раменете дават ето така, до тук. Това са така наречените три реки, да викат японците. Но за да бъдат изпълнени, трябва тази линия тук, където е въпросната, да бъде преодоляна. Тук на седмична графика преодоляхме тази линия по-миналата седмица, миналата я затвърдихме и сега тръгваме да се отблъскваме. Значи, какво имаме тук на червената линия? Пробив, тест и отблъскване, евентуално сега, ако тази седмица завършим подобаващо. Ето това е приемата. Не, това бе, аз съм стигнал до седмична. Нещо много бързам, че жена ми иска да излизаме и затова. Тук някакъв тренд сега се очертава за нагоре. Тук също има един огромен такъв клин или говаряне. Не знам, хубаво изглеждат, не нали, да са някакви смотани. Целта е малко по-голяма от тия на седмична, но сега кой както му харесва да си ги търгова. Аз не съм влизал в тия сделки, поне тук не си речи, това е някаква учебна демосметка. На 4 часа един тренд се заформя нагоре, още нищо. Но е тук Стела, тя, не, това беше преостървеца да питаше, но ето тук има сега едни обърнати главарва, не или три реки да викат японците. Не знам дали имат, почти са добри като наклон тук на шията. Не знам дали имат предходно движение, да видим какво се получава тук за предходното движение. Ще стане ли? Ами, къде е шията, се загубих малко. Еми, няма предходно движение, просто няма. Това не пречи да излезнат, както и да е. Ще търгуваме нещо друго. Тук сега имаме пробив на фибролигатор в момента. Уж. И пак тая линия, въпреки че нямаме достатъчно предходно движение, е академично да пуснем главата и раменете. Това не пречи да отбележим пробив на линията на шията. Така. И в момента навигатора се разтваря за нагоре. Събужда се за нагоре. И на един час нищо, кой знае какво, що ми е така, но съм го сплесал.
един час, тук има някакво двойно дъно, даже тройно дъно, което не е голямо. 15 на пипса, няма смисъл да си играем с това. Окей. Okay. Това е за едната. Швейцарския франк. Японските рамки, тук ще нещо не липсват. Нещо са изчезнали японските рамки. Японските рамки са хубаво нагоре, но е общо взето в открития космос. Е много хубаво. Изглежда. Защо? Защото когато има тренд, това е много хубаво. Тук виждате, всички сигнали са за нагоре. Нито един сигнал няма за надолу. Всичко е за нагоре. Някой ме пита днеска това да ви е първи мъдрец. Аз казах, че прилича, но аз не бих го взимал за такъв. Така че, тук имам някакво ниво, което съм си отбелязал, че цената ще достигне. Достигнала, ако е. Но общо взето продължаваме за нагоре. Сега тук може да върне малко. За сега сме за нагоре, пък ще видим, докато не получим сигнал за надолу. Сега къде е другото, което ми се е разместило така. И това ще ми трябва. Тук имаме сигнали за надолу. Защото ето това е един двоен връх, който не си заслужава да бъде търгуван, но все пак да слезем надолу поне до тази линия. В същото време е една дивергенция, която да бъде подметната. И така, но тук е по-интересно при трендовете. Възходящ тренд, тъмън сме докоснали тук за пореден път линията на тренда. Вървим уверено нагоре. Така изглеждат нещата тук на месечна графика, включително и сега се оформя се едно двойно дъно, ще видим. Дали ще се пробие. Тук обаче на седмична имаме двойно дъно и проби. Вся това някой ще го вземе и така за глава на мене обърнати. И пак, нали, ще стане. Само че да измерим да видим къде да очакам. Това е главата. Да видим докъде ще го чакаме на ходи. Движение от тук, нали, ще се вземе и общо взето още малко ще го чакаме на ходи на коре. Т.е. след от тук и съм си отбелязал някакво ниво тук. Това е ниво, не знам откъде идва, но общо взето ето до тук. Така, дневна, може би и тия линии много ми пречат. На дневна за сега може би просто някакъв тренд, който не е особено красив. Е, така. Ако това го вземем за дъното към, не е баща, така че аз бих се въздържал от чертаене на тренд тук точно на дневна графика. На 4 часа, чакайте да махнем тя нос, гадно направим. Нещо съм чертал с паламарката тук. Тъй, на 4 часа по-върви тук да е имало тренд. Сега ще го нарисувам. Нещо не съм рисувал много, откакто съм драскал с паламаркът. Така, да видим сега. Тук този тренд е бил така. Чертая предишния, за да знам къде е свършил. Да. И тук имахме една красива фигура, глава рамене. Не знам защо тук не е очертана, но
не говорим някой каз. Един триъгълник, ако си спомняте от миналата седмица, просто прекрасен триъгълник. Ето така. На миналата седмица, мисля, че го обяснявахме или пък на закритото го обяснявахме. Не помна. Но триъгълника беше показан като сигнал. Сега ще ви го маркирам, защото тук нещо не е маркирано. Ето тук, макар да има някакво падане, тази линия не е толкова важна. Важна е другата да бъде преодоляна. И целта на триъгълника е ето толкова, където точно вижте хубаво, точно изпълнена тази цел. Ето, ето направо красота и изящество. Кажете сега, че пазара не е стабилен. Сега в момента си отработваме тук за надолу малко. И ето тук ще дойде втора точка за хаос и бодигатор. Да не слагаме сделки. Тук сега сме на червената линия. Да видим, ще я пробие или няма ли да пробие, какво ще направи. Но важно е, че тази красота тук е изпълнена точно, абсолютно точно, както си трябва на един стабилен пазар. Така. Айде, на един час. Какво на един час? На един час. На един час те нещата бързо се променят. Но айде да видим на един час. На един час вече тук имаме глава рамене. Само тази свеж да я нямаше, щеше да е прекрасно. Аз днеска точно се чудех да ги търгувам и тия глава рамене или да не ги търгувам. Принципно, тук не знам от защо е дошла тази уродливост с тази свещ, но ние и такива глава рамене тук съвсем логично е да има. И сега те в момента се отработват междувременно. По тях се формира един изходящ тренд. Много сериозно падане има тук. Всичките ви падат или само пришелица. Не е само при швейцарица, но швейцарица действа изключително нелогично в момента. Някаква новина ли има при него, какво е станало? Много, много странно действа швейцарица. Това е много подозрително. Трябва да се внимава, защото швейцарица е изтъкан от една швейцарска политика. И трябва това да се провери защо се получило. Защо се получава това падане в момента. Техническата картина дава падане до тук някъде. Тук това е непредвидено падане. Тук иначе тренда е един тънък такъв. И както е, тя тази свещ още не е затворила. Сега явно ще може би дойде до тук. Но странно. Това е много странно, което се получава при Швейцария в момента. В момента имаме сериозно движение при Канада, при йената. Паунда, австралиеца и новозеландец, те вече поотихнаха, но това при Швейцария, то просто е нелогично. Може да очакваме някаква дълга опашка да формира или и еврото да тръгне, защото еврото си стои съвсем кротко и не мърда. Това е много, много съмнително. Както и да е сега, живи здрави. Тук това е положението. Ще чакаме, ще видим. На Канада отиваме. Канада е ето го това, за което ви говоря. Силно движение. Тази дълга опашка предсказва това движение. Тук виждате как съвсем до долната линия на облака. И ето тук натам всички, почти всички сигнали са за нагоре. Все още има един сигнал. Това са Kijun San и Tenkan San. Все още се чудат какъв сигнал да подадат. Виждате, те са слепени. Но всичко останало е хубаво за нагоре. И тук сега имаме излитане в свободния космос на това. На тази валутна двойка. Окей. Така.
što drugo. Sija. Tuk, sija, no, silno je dviženje na gore, što treba da ima i neko dviženje na dolu u jedan moment, no, ne znam koga ste. Няма даже дивергенция, която да го предскаже. Но видим обаче при трендовете, тук месечната графика е в един силен възходящ тренд, който ето тук имаше някакво съмнение, че ще прави глава рамене. Сега той пак може да направи глава рамене. Това не му пречи, но за сега реагира на ето тази линия на тренда. Тази линия на тренда първоначално, ето така, сега вече сме коригирали. Така. Алтернативният тренд е такъв, също имаме пространство за нагоре по него. На седмична графика тук, след този несполучлив опит за отработване на това клинче, един такъв хубав възходящ тренд, където тук почти трета точка, но нямаме. Сега вероятно тук ще формираме ново дъно и този седмичен тренд ще претърпи една промяна по този начин. И така. Тънък, но страна. Дневна, горе-долу същата картина. Тук една глава е рамене, която няма предходно движение, но все пак отработена. Нищо, кой знае какво. Това си е една трета точка, която малко е пробила, не малко, много е пробила. Ето тук. Междувременно отработила ето този клин, който виждате е по този начин. Един клин. Така. Това е ситуацията и затова се е получило. Това е дължината на клина. Целта на клина е тук. Аз не знам защо, как се разместили тия линии, но целта на клина е тук. Почти е изпълнена тази цел. И след това, затова тази дълга опашка е дошла. Ако сте се чудили защо е дългата опашка, освен да покрие тук облака, нали, до тук, тя е най-вече, най-паче да дойде да изпълни клина, този клин. Да не се чувстваме излъгани. Тия, които сме го търгували, този клин. Междувременно и двоен връх тук е много хубав, стъката за допълнителен сигнал. Тук добре се облажиме. Тия, дето го търгувахме, това е така си е клина. И клина има много хубав такъв сигнал тук за вход. И това е тази опашчица. Сега продължаваме обременно. 4 часа. Тук е един тренд формиран по тези, това двойно дъно. Ето тук двойно дъно и след това формира един тренд на кон, който няма особено какво по него, но и остава като алтернативен тренд. Пък тук нямаме дъно. Виждате какво става. Тук дъно няма. Едва сега, примерно, и това ако стане дъно, тук ще стане един наклон, който ще постави рекорд по наклон. При Канада много хубаво си расте. На един час той се припокрива този тренд, с изключение на това, че тук даде една неправилна трета точка, но ето тук даде една правилна трета точка, която сега вече обираме каймака от нея. И тук опит да формира глава рамене, неуспешен. Просто продължаваме нагоре по тренда. Тази свещи, именно заради тази линия на альтернативния 4-часов тренд. Така и сега формира една дивергенция, която още е съвсем рано за нея да бъде отчетена. Тук нещо забелязвам, че имам само обратните сделки, ама пак добре. Пак добре, сметката се повишава, вероятно те се затворят. Тук има някакви сделки, дето са се позатворили. Това е сметка, където пускам сделките, когато имаме практика и сега ми прави впечатление, че тук имам някаква сделка, но пък и затова се чудя откъде е дошла. А пък нямам много
Marika, da slagam komentar, ja, da vidim da li sam složio vas tu nekakav komentar. Kanada. Kada je u Kanada? Ne, ne sam složio. Znači, gledam drug pa da slagam. Tva je použenje tu pri Kanada. Tva je. Ajde, notatka, Australijaca. Той също хубаво се представя. Значи, тук имаше един опит за излизане от тази консолидация, който е успешен, но едно сериозно връщане след това. Както, принципно, трябваше Австралиец да върви надолу. Когато има силна консолидация, Чичо Бил Уилямс показва. Първо пробиваме силно в едната посока, след това още по-силно в другата. И това по-силно в другата чакам го, предстои. Сега в момента, ето тук, днеска, ако завършим по този начин, още нямаме сигнали за продажби. Повечето сигнали, които дава този индикатор, са за никъде и по-скоро за нагоре. Така че ще чакаме да видим как ще се развиват нещата. Това е по този индикатор на тази графика. Тук Австралиеца сега на път да пробие тези две силни пълзящи средни. И ако стори това, пътя пред движението надолу ще ни бъде много открит. Тук пък се е блъснал в тях и се отблъснал. Въобще е хубаво пазара, хубаво се представя, така логично, технически. Сега, ето тук е малко тънък момента, на месечна графика се намираме на Австралиеца. И тук имаме много 3 месеца подред опити за докосване на тази линия. Сега в момента отбелязваме това докосване. Именно сега. Защото тук сега си мислим, понякога си мислим така, ами то може да не стигне точно до линията. И се каниме, нали, каниме се, пък то продължава, нали, сега случая върви в някакъв рейндж последните 3-4 свещи. Но ето сега формираме това вече докосване. Между време тук не знам някакъв клин може да се открие, но съвсем логично е след трета точка по тренда да имаме движение надолу, което нови клина би подкрепил. От друга страна, тук на двойно дъно при пробив нагоре, но за мен надолу по-скоро ще видим. Има време след някоя година ще го отработи. А пък тук на седмична графика вече този клин по-очевиден и ще търсим пробив по този клин. Именно така е правилно начертан, но не съвсем правилно. Не можем да знаем точно как е правилно, но може ще бъде за сега нещо и такова, за да бъде клин. Но няма как. Това е ситуацията. Много хора, които разбират, че се възпротиват на тази линия. Но ще видим после докъде ще се отработи клина и ще разберем клина ли е било или нещо друго. Това е за сега. Иначе тук продължава много силната консолидация. На дневна графика сега тръгнал е някакъв тренд нагоре. Тук е тръгнал. Чакайте да си сложим навигаторчето. Тръгнал е някакъв тренд нагоре. Тук. Ето тук този клин е стигнал до един момент, където не е отработен напълно, но все още, ако тук е стопа, все още ние сме в сделки по него и не пречи да стигнем до до отработването на тия неща, които даже вече аз не ви помня кое за какво е. Но ще видим, ще почакаме и ще видим дали ще вървим така въобще надолу. Този тренд той по-скоро е рейндж и го нямаме тук този тренд, но общо взето ето по тази линия, нали, седмичната е водещата и него се очертава. Като цяло една консолидация с фалшив пробив нагоре. По-скоро ето това, а не такъв тренд нагоре. Ето това.
вид картината на дневна графика. Не е тренд нагоре, а е консолидация. Това ни говори и самия навигатор, който виждате как, какви шевици лете. На 4 часа отиваме. На 4 часа, тук вижте сега, свършил е този тренд. Тръгнали сме надолу. И тук сме стигнали и сме направили върхче, което вече ни позволява да начертаем и нисходящия тренд. И от тук някакво движение поне от тия линии може да очакваме. Като сега в момента е тук сме спрели, трябва да продолеем тази линия, на която пазара все още обръща внимание. Така, но тя е много важна. По хаос фибровигатор, ето тук имаме сделки. И тук много хора им се изправиха косите при това качване, но общо взето сме надолу. Тук някаква сделка съм пуснал, поне знам какво и така те профите съм пуснал. Днеска поставях много сделки по хоризонтален Bollinger, имаше много такива сделки на един час. Как така се получи, не знам, но много сделки напусках днеска по хоризонтален Bollinger. И ето тук точно, сега не знам, айде да видим на един час има ли хоризонтален Bollinger. Ето тук. Тук точно пуснах тази сделка. Аз я пуснах малко по-късно, но пак сме в тази област. Ето тук. В 10 часа сутринта някъде се е получил този сигнал, ето го затварянето. И днеска точно това бяхме с тук една практикантка и доста сигнали като никога се появиха на хоризонталния Bollinger. На един час специално. Така че този сел предполагаме от това, хубаво се отработва. Аз тъй проще съм го сложил не по стратегията, защото няма да го гледам на всеки час какво прави. Разчитам ето къде дойде сега, ако по-ниско. В случая съм се опитал за тъй профит 2, но той вече е стеснен. Въпреки всичко, ще си го остана така. Не, че не мога да прибера сега тук колко това са. До момента 34 пипса, аз съм можел да прибера тия 20 и да си затворя очите. Но така е. Така. Сега какво? Докъде стигнахме тук, нали, 4 часа? Просто това си е втората точка по тренда. Ще чакаме да видим какво ще стане на единия час. Ето тук даде много хубава трета точка. Ето тук. И сериозно върна нагоре. Сега си отива да си отработи. Този тренд. И този тренд вече той няма да е така, ще е така. Нещо такова ще бъде вече. Така. И ще се покрие с 4 часове. Добре. Ясна е работа. Тук нещо, тия работи също са интересни, но айде сега да не разводняваме, да си вървим по основните валутни двойки. Така, при еврото ето го как хубаво тръгна еврото преди няколко дни. Нали, пак се беше забутало ето в тази консолидация. Тук проби троен връх, отработи си го както си подобава. Междувременно, излизайки от облака, какъв хубав тренд надолу. Просто суперски тренд надолу направи. Надявам се, това сте го търгували по хаос на Бил Уилямс. Е прекрасно да се изтъргува едно такова движение. Всички сигнали, даже ето този сигнал тук, който е по облака, го даде ето тук, нали? Ето в този момент. Тази стрелкичка е този сигнал. Но ще ето и тук последния сигнал. Така че всички сигнали са за надолу. И много, много добри резултати дава. Така че сега сме за надолу. Разбира се, някаква корекция. Може това да е началото на корекцията и би било редно. Аз забравям още нещо да ви показвам. Май сега ще се сещам и ще ви го покажа след малко. Ето тук сега има една хубава конвергенция. В момента виждате ли я? Ето това. И това. По този индикатор, по другия не е
vachement. To drugie sumo to. No, nie ma znaczenia, ważne czy konwergencja to się ma i da się dała wchód tutaj tak, konwergencji za pokupka. Tak, usłem twajamy fraktał 2, fraktał 3, normalne движение na górę, usłem twajamy propytane na tezji na górę i srebrni i някъде до тази зелена линия може да очакваме цената да върви нагоре. Сега в момента именно дава и тук сигнал за повишение, така че това, което наблюдаваме при швейцареца, понижение би трябвало съвсем логично тук да се отрази при еврото. Окей. Okay. Да видим сега на трендовете как върват нещата и фигурите. На месечна графика еврото е в един нисходящ тренд, не много ясен. И ето сега сме заседнали на тази линия. Но тук малко е така. Сега това прилича много на един диамант, който не виждам как ще се изпълни, но да е диамант, трябва да дойдем до тук. Е, все някога трябва да дойдем на тук едно сериозно ниво на съпротива. Ще видим, за сега сме си надолу. Тук, ето тук трета точка по този тренд, прекрасна, нали, все пак има някакво задържане и след това, нали, за да може така да се получи. Тук този клин, ето тук един клин, то не е клин, то е тук е било тренд нагоре, след това глава е на мене, ето чак сега достигаме до отработване на този сигнал. Сигнала, ето тук е входа, един прекрасен вход е дал, но след това има едно сериозно връщане, въпреки това стопа е съхранен и сега вървим към отработване на този сигнал. На дневна графика тренда е кофти, тук сме за надолу, тук това е тук някакъв троен връх, който си е отработен, както нали, се вижда. И сега продължаваме надолу, стигайки до тези линии. Тук чертаем разни, вероятно, обръщащи формации. Но още не сме ги доначертали, като се доначертаят тогава. Сега да не хлопвате за нагоре. Тук даже този take profit ми е достигнат, но за малко не е взет. Както и да е. Той може би е поставен след това. Тук на 4 часа. Сега ние по хаос фибо навигатора, от тук сме някои са влезнали тук, някои тук, както и да са влезнали, добре са направили. И ето тук са търгували вторите нива, евентуално. Просто всичко говори за един нисходящ тренд, с изключение тук на това дънце. Но всичко говори за едно развитие надолу. Виждате червената линия навигатора, само и тук е прекрачена за малко. Така че евентуално тук можете да някои сделки са ви стигнали тук някъде по-стоп, но дано да ви е бил съкратен и тази опашка, разбира се, обратно на треста, която да опере останалите стопове преди да продължи надолу. Алтернативен тренд е ето така. Сега нещо ще ви кажа, което аз не обичам да се злоупотребява с Fibonacci, но можете да го използвате, когато така умерено го използвате. Това линия как да я сложа, не знам. Този алтернативен тренд, той и не съществува, защото вече сме достигнали тук тази зона. Но използвайте умерено Fibonacci. Сега тук има два варианта общо, заето как да се сложи това нещо. Да видим какво е показал пазара по Fibonacci. Тук е така. Тук явно не е това. Така поне ми се вижда на мен, че не е това. А другото е ето това. Ето това. И ето, нали, тук е някакво фиксирано ниво. Ми не е то, нали, на практика еврото не е толкова културно и дисциплинирано, пък и тук много линии са се събрали. Ще видим дали ще достигнем тук до 100%. Не е добре тук специално, а пък натам където е добре, не ви го показах, както и да е. Но важно, водещо е трендове и фигури, това е най-важно и
определящо за техническия анализ. Така, сега както изглежда тук, имаме тест на тази линия и в момента отблъскване. Нещо, което е в противоречие с корелацията с швейцарския франк и затова за мен е много странно. Или швейцарския франк би трябвало да се върне рязко нагоре, или тук това да тръгне нагоре и също рязко. Иначе техническата картина на еврото показва, че очакваме слизане до тези нива. В същото време обаче тук имаме една конвергенция, много сериозна. Ето е тук. И може да имам обръщане на движението нагоре. Тя е дала вече тук сигнал за покупка, както и тук това го коментирахме. Така че еврото е стигнало до тук е едно пределно падане и може да продължи, но може да е за нагоре още. Но и сега по-скоро тази конвергенция е логична да се получи, но както и това, което падането при швейцарския франк, което се наблюдава в момента, би трябвало да подскаже едно нарастване на еврото, което за момента не се случва. Тук този тренд е свършил, дали е добри входове. Така. Сега ето тук един диамант се чертае, който вече допълва тази картина за обръщане на движението. Диамантът е трендово обръщаща фигура. Нещо такова. Не такова. При пробив на тази линия ще получим евентуално сигнал за нагоре. Сега диамантът е малко труден за отработване, но каза да се ориентирате. Чакаме пробив на тази линия. Добре. Паунда. Паунда, той е горкият, кой не се изгаври с него. През последните няколко седмици всички сигнали са за надолу при паунда от този момент нататък. Не, ами ето от този момент нататък всички сигнали са за надолу. Този момент. Ето от този момент всички си имали са надолу така. Даже ето от този момент всички си имали са надолу. Да, ето 20 периода. Значи ето от тук имаме сериозен сигнал за надолу. Ето тук и така и стана. И сега сме паднали много дълбоко. И се чудим какво да направим. Но за сега сме още за надолу. Това показва тук този индикатор. Тук, ето това връщане до зелената линия, което е било логично да се случи. И много силно стесняване на Bollinger, което значи силна консолидация или рейндж. Че от тук нищо не може да извадим. Тук днеска имаше един сигнал на паунда, който не се получи. Сега ще стигнем до него, но сериозно падане, исторически нива. Сега ето тук ще трябва да дойда за да отработи. Ето този огромен. Когато започнахме, основахме Forex Profit Club, бяхме някъде ето по време на чертаянето на ето тази фигура. И беше много интересно какво ще стане с тази фигура. Ето какво стана. Пробив тук, потвърждение и сега отработване. За да отработи това клина до край, трябва да стигнем ето до тук. Това са още 1400 пипса. Не е проблем за паунда да ги стигне. Той е показал, че е повратлив. Но ето вижте как е фиксирано това ниво, просто защото тук е отработил първата част на този клин. Междувременно този тренд, тук е долу трета точка по тренда, това е именно Brexit. Както Brexit е знал, че точно тук трябва да се скочи, питайте ги в Лондон. След това, тук имаме сега в момента един такъв тренд, който не е особено хубав, но
всего има. И може да подходи за трета точка по него, т.е. за нагоре. Би трябвало да подходи към тези линии на трета. Това е логично. Да има някаква корекция все пак. Така много трудно да се начертае дневен на тренд канал. Тези не са правилни. Дневният тренд ще е нещо е такова. Сега виждате, този наклон се спазва, но доста по-надолу. А тук ето така. Според мен това е дневният тренд и тук е някакъв флаг, или как се казва там, нали се рисува. Междувременно една силна конвергенция, ето я, която се очертава. Но ето тук е, нали, по Бил Уилямс, и тук е дала сигнал, но няма пробив на това ниво по конвергенцията. Така че няма вход. Нали, по Бил Уилямс, по конвергенция, по 2 дола, както той ги нарича. И чакаме. На 4 часа какво? Това е, може да бъде някакъв клин. Тук или просто един триъгълник. Може да бъде, не знам, но за сега ето такава е консолидацията. Казвам, не знам заради тая дълга опашка, която скапва целият технически анализ на по-низките графики. И общо взето това е, което аз виждам. При пробив на тази линия може да очакваме отработване на до тук по единия вариант или не знам докъде по другия, още по-надолу вероятно ето това. Да очакваме, но не мога да кажа. Според мен това ще се случи, но трябва си все пак пробив, за да влизаме в сделки. Аз бих пуснал някаква сделка при пробив тук. На този триъгълник, да кажем. На един час, ето тук, това е трета точка, това е четвърта точка, тук пета точка. Сега, ако тия сте взели печалбата, ще пуснете я по пета, но това дъно видва по-високо, така че тук консолидацията на 4 часа си казва думата и след това ето до тук. И пак, нали, в консолидацията. Така че тренда, примерно може да кажем, че е приключил някъде така за сега. И тук се насъбира енергия, която като пробие да може да има енергия да слезне, да отработи. И това е тук паунда. По House Fibre Alligator, тук ми няма тези, чакай да си ги вкарам пак. Хаоси Боригатор, тънка е работата, имаше сигнал ето тук за нагоре, след това сигнал ето тук и ние сме в сделки за продажба. Ето тук, сега някой тук не са ги пускали, пуснали са ги чак тук и още не са е отворен. Та така с паунда. Тук има интересни неща при кросовете на паунда, но няма и останало за ландеца да разгледаме. Много добре и той. Ето тук миналата седмица коментирахме ето тази свещ. Тук бяхме. Това е, предполагам, миналия понеделник. 19-ти. Не, това го коментирахме в закритото. Но идеята беше, че ето тази свещ, дали ще затвори под облака или над облака. Тя затвори над облака, с което го проби, но след това видяхме един фалшив пробив с тази дълга опашка, което, нали, ни даде да разберем, че тук, нали, ще имаме някакво очакване за движение надолу, въпреки че имаше разнородни сигнали по този индикатор. Сега вече всички сигнали сочат за движение надолу и може да очакваме поне тук да дойдем някъде. Така, поне като гледаме нещата как са. Защо не? Черни врани в момента се чертаят.
като свещен анализ. Тук на 4 часа общо взето в момента пробива тази 89 периодна, задържа се по 200 периодната движение надолу. Така нормално движение надолу. По трендови фигури. Значи месечната графика, тук имаме отскок от третата точка от този възходящ тренд. Но като цяло той се явява корекция на това силно движение. Тази корекция сега, ако съм някакъв такъв магиосник, ще начертая Фибоначи и ще ви кажа, тази корекция, ето я до 61%, пък тя е малко по-горе. Но няма значение това, то и Фибоначи може би се чертая по друг начин, но ето тук сега, ако се вгледаме, може да забележим и един клин. Един клин да забележим, а не тренд. Има си го тренда, но има и едно клиново, клиновидно образование, което е хубаво да се чертае. Но как да се начертае, това е въпроса. То не е толкова проста работа. Да кажем нещо такова сега за сега. Едното рамо, другото такъв сериозен наклонен клин и другото рамо вече дори може и ето така да се търси, но по-скоро като онази тренд линия. А пък някой може да го постави и по тази опашка и може би няма да сбърка. Но тогава вече няма да имаме клин. Както и да е, при пробив на тази линия може да отиграваме и някакъв клин надолу. Просто защото да имаме някаква представа какво ще е слизането. До сега ето тук имаме силно ниво на съпротива, на подкрепа. Тук е по-слабо. Не би го гледам това, но ето тук. Тук този двойното, но се е отработил. На седмична графика този клин вече по-така някакси се вижда. Сега не знам тук Борислав какво ще каже за този клин. Почти е отработен до тук. Заради тази линия имаме връщане нагоре. Сега нищо чудно да продължим надолу. Тук тази линия, тя е някакъв тренд, който е започнал да се формира. Ако преценим, че това е дъно, но то още не е дъно, ще видим какво ще стане. Може да се окаже, че това не е дъно и няма да е. По-скоро движение надолу. Сега и тук, не знам дали забелязвате, е пробита червената линия в тази свещ. След това сме се върнали за потвърждение към нея. Сега в момента облъскваме надолу. Така. На дневна графика един хубав тренд надолу. Тук е третата точка. Тук е четвъртата, която също ще даде печалба. Но може би трябва да ограничим печалбата до тук, не знам. А за търсачите на силни усещания, нека да чакат за по-надолу. Така че това е. Сега вече имаме корекция тук в тренда, но аз ще изчакам да затвори тази свещ вътре в тренда и тогава ще направя корекцията. И тя ще стане много, много приятна тази корекция. Тук сме имали и някакви глава и рамене, които също дават тук се отработили това, точно толкова, колкото е трябвало да дойде. Ето е целта по тези глава и рамене, които не са толкова красиви, колкото трябва. На 4 часа този тренд е свършил и сега имаме нов връх, който да ни даде тренд за надолу, ако това остане връх в следващите 40 на минути. Е така. Но предвид тази линия едва ли ще предприемаме някакви действия за продажби преди да я продадем нея. Колко сме продавали? Продавали. Ето от тия нива. Сега ще чакаме. Тук до момента, ако гледаме, това са ви 60 пипса, това са ви още 90. Много от тях са затворени вече. На един час тук е дало трета точка. И тук. И сега този се отработил. Това е нищо в повече. Ами с това изчерпваме тия неща, които имаме тук да правим. По преглед на пазара. Комплексен анализ.
някакви въпроси, нещо да ви вълнува, да ви безпокои. Ойл е Дакса. Кой ойл от всичките? Между време, тук само на той да разгледам нещо интересно. Така, не съм хубави играчки. Злотото, ето как хубаво ще направи сега един двоен прех на 4 часа. След половин час ще е костана при злотото тук. Памтината тъпче на едно място още, ама сантиметър по сантиметър напред, милиметър по милиметър. Евроената се мутае, паунт, европаунт, какво прави тук, опитва да обърне. Ойла Брента, ма как се означава тук? Че аз не ги разбирам тия неща. Не, през това време ти докато ми напишеш, аз ще видя такса. А първо златото да видим, че е то интересно така. Ами на мене. Това златото. Така, златото, тук нищо. Тук общо взето се държаме след падане. Какво? Тук също нищо. Тук трендове не съм чертал. Но, ай така като гледам, много хубаво. Хубаво твоен бърх. Не, може. Тъй, айде Дакса сега. Дакса аз много не го търгувам. Не знам, що така харесва ми, но някакси не мога да... Опитвал съм се даже да го изтъргувам, ама нещо не е. Ето тук имаме една трета точка на месечна графика. Интересна. Чертаем троен връх. Или нещо подобно. На седмично обаче ще имаме... Тук има и нещо дивергенция няма. Но на седмича ще имаме нещо обратно, да, ето обратен тренд. Двойно дъно, което те ако не го бяха побъркали, можеше да разчитаме да се отработи. Но пък и тренда на месечна графика пречи, така че може да настане. Затова двойно дъно, то как, но тренда така ли, че е нагоре за сега. Тук сме за все още тенденцията е нагоре. Дори има един после фигурен тренд, който изглежда и така съвсем коректен. Тук е дъното. Е така. И тук, това сега, което виждаме, един клин хубав, много хубав, който може да очакваме да даде хубаво движение надолу. Седмична основа. На дневна, тук това няма такъв тренд, като съм опитал да нарисувам. Тук една фигура без движение и нищо на практика, нищо. Някаква друга фигура, може би. Въобще някакси не ми се иска да се вглеждам, защото не е страх да кажа каквото и да било, просто може да бъдат много различни нещата тук. Те линии, които съм ги начертал, те общо зато си остават на другите. Не знам, тук е дори такъв тренд имало. Ето е третата точка от това работена до тук. Но после не знам какво става вече. Тук сега има и едно двойно дъно. И така, 100, това какво е 1175, да кажем, и то е отработено. И време за надолу.
тече тук на тази графика, когато още малко трябва да бъдем, за да стигнем тази линия, въпреки че тук сме си я докоснали вече. Това е по-меродавната графика, но тук също може да се получи. Така, нищо не мога да изкарвам към настоящия момент тук от дневната графика. Това е прилича много на един, не баш нищо, ето ви изкарвам, това е един първи мадрец. Готин. Особено ако продължи да пада цената. И дивергенция към този момент. Ето така дивергенция. Сега тук не искам да я чертая. Долу ще я чертая. Ето тази дивергенция. Далечно е. Часа, тук съм нали чертал един диамант, който това какво е сега, а това е тук това, да, диамант, защо не съм му сложил цел, тя е така тая цел на диаманта, и ето вижте колко хубаво си е изпълнил тази цел. Ето това диамант, можехме да го вземем, а придах се, иска голяма сметка това нещо. Всичкото анализатор казва, че ще стане 11200 и тогава сел. И по-хубаво, що им казват, да са живи и здрави. Сега ще видим тук 11200. Сега е 10700. Трендът е хубав тук, не е лош. Трета точка, корекция. Е тук. След това нова трета точка, корекция. И мен ми стана интересно. Тук също дивергенция, много силна. Чертана още не е потвърдена. А на дневна графика също не е потвърдена. Нали? Просто оформя се в момента. Но тази среща, ако така затвори, за първи мадреца е малко рано, но прилича много. На 4 часа какво? 4 часа. 4 часа видяхме, де, но на 1 час нищо. Тук нищо няма. На 15 минути тук е някакъв двоен връх. Отработен хубаво. Сега ще вървим към заспиване. Тук на 5 минути тренд и на 1 минута консолидация. Защо са казали 11200? Заради тази линия. Тук тя 11200 идва доста по-високо. 11200, драги зрители, идва е тук. Ще сложим една линия така. 11200. Тук е. Заради този връх се казва. Що искат? Аз лично, то вижте как съм ги начертал тия линии, аз смятам, че ако достигне до 11200, това ще е някаква опашка. Така мисля аз. И тогава това ще продължи тук този клин да чертае. Добре. Това е тук за DAX-а за сега. Какво сега да видим тук, който е петрол? Тук виждаш ли го нещо? Петрол някакъв такъв? Не го виждаш. Кажи сега кой петрол е. От всичките тия тук петроли. Къде са петролите? Брент ли искаш? Добре. А за DAX-а тук, дай да го видим по другите мурафети. Да, тук показва, че още ще се дигне. Още да се дигне, тогава е за сел. Ама това не е сигурно този индикатор, в смисъл този сигнал, че той просто казва, че ако се дигне още, тогава сел при следващ ръкта отгоре.
Patrick Bovicher. Тук на дневна, защо няма това? А то не е индексата. Е тук на дневна, и тук това не трябваше. Тук сме за нагоре. И за нагоре всичко. Всичко е за нагоре. Тук е силно ниво. На съпротива сме на него в момента. Хайде да видим как ще затворим днеска. Дали под това ниво или над това ниво. Ако затворим под това ниво, следващите 3-4 дни спаваме. Даже 2-3 дни. От 2-4 дни спаваме. Така, бренд. Бренд. Брендът той е ефтин ли за търговия? Аз мисля, че е ефтин. Бренда. Брендът на връх тук хубав, отработва се в момента. Ето тук тази опащица помага. И сякаш ще обръща. Но още не е обърнал. На дневна графика си е за нагоре. Сега отива за корекция. Ето тук едно ниво. И сериозно. Сякаш ще затворим под него. Но всичко е за нагоре. Тук е всичко за нагоре. Абсолютно всичко. Така, и тук. Чертая двойно дъно и това е при завършване на месеца нагоре-нагоре. Тук нищо. Пак на това ниво е водещото. Няма какво тук, но има тук има дивергенция, която е много тънка, но я има. При почервеняване ще търсим за надолу. На дневна, този твой бръг вече казахме, трендове няма тук за сега. Затова и не ги чертая. Трендове няма. На 4 часа, ето тук има един тренд, който е така. Ако брендът тръгне надолу, DAX-а го следва, затова питам. Аз не ги знам тия зависимости. Ето, че аз научавам някакви неща. Ето е тренда. Ами, значи това ще тръгне надолу тук, ако да кажем, то това е, вече е тръгнало, ако затворим сега на това ниво, това се води някакво тръгване надолу, а тук пък
сме се опрели. Та ще видим, но ето тук на месечна ще трябва да изчакаш да завършим месеца според мен. И тогава да решиш на къде ще тръгне бренда. А тук този тренд си е хубав тренд за сега, но ще трябва да дойде за корекция. Нали сещаш тя корекцията някъде, ето тук. Тази област, примерно, да дойде, ще бъде супер. На един час нищо. Но конвергенция, именно за тази корекция, да ти казвам, се очертава. Ето тук конвергенцията. Еми, това ще е мое. Тук на бренда. Хаос на три екрана, тук сме за надолу. Оу, тук отиваме, подхождаме за основен сигнал за надолу, ама още не сме, ще тръгваме още една-две седмици най-малко. Да. Тук сме за нагоре. И тук имаме вторичен сигнал за надолу, така че ето тук е могло да влезем по хаос на три екрана. Ето тук е могло да влезем стоповете по тия точици. И те така. Добре. Хубаво си поиграхме. Ако имате някакви други въпроси, казвайте. Ето, че швейцарица се върна. Нали? Каза ви, че няма да кой знае какво. Тук в рамките на няма и един час. Швейцарица реши, че нали, няма сега къде да ходи чак толкова надолу. Ще се върне. Ето. И това силно падане, беше, сега вече е силно качване. А между време, но еврото реши да последва другите си братя с долар отзаде и тръгне и то надолу, както си трябва да бъде. За един пазар през октомври. Логичен в този смисъл. Не като юли и август. Да. И ето тук сега имаме по хаос на три екрана, може би някакви входове. Ето тук по хаос и балегатора, тук някакви входове. И вижте как тази свещ е опряла тук в това ниво, където е входа по хаос на три екрана. Това е този триъгълни въпрос, на който коментирахме. Сега тук е хубаво да направи не двоен, то двойния връх е отработен тук. И той може да се превърне в флаг някакъв евентуално. Но тук да направя едно дъно и да си ходи нагоре, както си трябва. Ето тук нали, тази дивергенция. Нали, вчера е дала сигнал, днеска има някакво слизане. Да видим тук тази дивергенция как изглежда. Ето, докосването на тази средна на Bollinger. Това се търси. Това се търси. Тук имам докосване на зелената линия, сега го виждам. Но тук това е достатъчно за сега. Не ми, дано. Само си викам дано. Но всичко изглежда много, много добре. Много, много добре изглежда всичко. Да не повярваш миналата седмица и сега даже в понеделник. Ето, тук може би може да се види. Са на 15 минути, тук са на всекакви, но още взето на 15 минути ще поставим. Вижте какво става хубаво. Ето така на 15 минути да видите корелациите. Тук отгоре всичко е за надолу, а отдолу всичко е за нагоре. Това е нормалното да бъде. Добре. И с това завършваме. Чао до следващия път. Приятна вечер.